политическите разговори в Великобритания. Трябва да кажем, исторически безпрецедентно за първи път чуждестранен лидер се включва в парламента на Великобритания. Тя е една от страните, по които са най-активни и с най-твърда позиция срещу руската инвазия в Украина. За вчерашния динамичен ден какво се случи, ще разберем от кореспондента ни в Обединеното кралство Васил Христов. Вчерашният ден ще остане в историята с това, че за първи път в няколко вековната парламентарна традиция на кралството чужд държавен лидер се изказа в Камерата на общините на британският парламент. Президентът на Украина Зеленски говори пред препълнената зала и се обърна към всички британци, казвайки, че последните 13 дни страната му си задава въпроса – да бъде или да не бъде, цитирайки прочутия въпрос на Хамлет. И каза, че вече може да даде категоричен отговор от името на своя народ. Да, да бъде. Изпращайки безпрецедентното си послание към депутатите в британския парламент, Зеленски напомни за прочутата реч на Чърчил от 1940 година и неговите паметни за всеки британец думи срещу нацистската агресия в Европа преди 70 години. Ще се борим до край в морето, във въздуха, ще продължим да се борим за нашата земя, каквото и да ни струва. Ще се бием в горите, в полето, по бреговете, по улиците. Зеленски каза: няма да се предадем и няма да загубим. Ще се борим до край в морето и във въздуха. Ще продължим да се борим за нашата земя, независимо от цената. И продължи: моля, увеличете натиска на санкциите срещу тази страна и моля, признайте Русия за държава терорист. В отговор на речта на Зеленски пред депутатите, премиерът на Обединеното кралство Борис Джонсън каза, че обикновените украинци вдъхновяват милиони по света с своята смелост. Джонсън каза, че Обединеното кралство и съюзниците му са решени да увеличат натиска, като доставят въоръжение и засилят още повече санкциите, като потвърди, че Обединеното кралство ще използва всички възможни методи, докато Путин не се провали в това начинание и Украина не стане свободна отново. И сякаш да го покаже и докаже, британското правителство обяви, че се отказва от руския петрол и доставките му до края на годината. По думите на министъра за бизнеса се проучват възможностите за отказ от руски газ, но той съставлява едва 4% от общите доставки на газ в страната. Лондон обяви мярката малко след пълната забрана на вноса на петрол, газ и въглища от страна на Вашингтон и на фона на подобни обсъждания в Европейския съюз, държавите в който обаче са разделени. Решението на Великобритания се приема за по-лесно, тъй като руските доставки съставляват едва 8% от всички доставки в Обединеното кралство, като само дизела е с по-висок дял – 18%. След като в понеделник Лондон беше посетен от премиера на Канада Трюдо, вчера в столицата бяха лидерите на страните от Вишеградската четворка – Полша, Унгария, Чехия и Словакия. По-рано през деня британският министър на отбраната заяви, че Великобритания би подкрепила Полша, ако реши да предостави изтребителите си на Украина. Той обаче предупреди, че това решение може да има преки последици за Полша и уточни, че Обединеното кралство не може да предложи на украинците самолети, които биха могли да използват. На фона на случващото се от последните дни на международната сцена, някои британски анализатори задават въпроса за това колко е активна България и адекватни ли са действията на страната ни на фона на международната активност срещу руската инвазия в Украина.